контрол на движението с тротинетки ще опитат да въведат в Кюстендил. С тази тема се захващаме. Мерките ще включват забрана за децата до 14 години да управляват тротинетки, а тези до 18 години ще трябва да носят каски. Въвежда се ограничение на скоростта до 25 км в час, като са предвидени и глоби. Всичко това обаче ще влезе в сила, ако Общинския съвет в Кюстендил гласува предложенията. Антон Чавдаров ще ни разкаже още. Здравей, Тони! Здравейте! Убеден съм, че всички са виждали и сме виждали такива гледки, при които тротинетки се карат от деца. Деца, за които не сме сигурни, знаят ли кога да спрат, могат ли въобще да спрат, знаят ли кой е с предимство. Именно за да се сложи ред в всичко това, Десислава Цветкова, секретар на местната комисия за противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, дава идеята, всъщност, да се контролира движението с тротинетките. Какви са мотивите? Така е. С последните години сме свидетели на все по-масово навлизане на индивидуалните превозни средства в ежедневието, управлявани от лица на всякаква възраст, включително деца, често пъти по повече от едно дете. Идеята е да се регламентират тези правила с цел безопасност на всички участници в движението по пътищата, което да създаде на безопасна среда на... Да. Господин Атанасов, и какво предвижда в предложението? Как ще се постигне този контрол? Контрола ще бъде упражнен от страна на общинска охрана и актосъставителите, които имаме към общинската охрана. Ние не искаме да се стига до санкции, искаме тази наредба да има превантивен характер, да се даде по-голяма гласност, но ако се наложи, няма се поколебаем и да налагаме санкции. Това, което правим с наредбата, е да ограничим скоростта до нормативно изискващата се по закон. Второто нещо, което правим с наредбата, е да забраним движението на индивидуални електрически превозни средства в пешеходните зони и парковете и площадите, защото много често се случва. Ние имаме една прекрасна инфраструктура от велоалеи, която е създана. Може да видите, имаме пешеходни велоалеи, които върват успоредно и така, че има достатъчно места, където да могат да се движат въпросните индивидуални електрически превозни средства. Тоест на площада никой няма да може да кара тротинетка, не само деца? Да, на площада никой не трябва да кара, защото имаме доста оплаквания от наши съграждани, които се чувстват застрашени на да играят малки деца, разхождат се и наистина опасно, когато прелети една тротинетка покри тебе и може някой да пострада, така че съобразявам се с изискването на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни и предложенията, които направиха, срещат пълната подкрепа в мое лице. Качили сме наредбата за обществено обсъждане. В необходимия срок очакваме видим какви са предложенията, за да може да донадградим и след това Общинския съвет да я приеме, за да може да предпазим нашите съграждани и най-вече да се знае, че деца под 14 годишна възраст нямат право да шофират, да управляват такива превозни средства, защото много родители просто притиснати от това, че съседското дете има, не могат да кажат не. Аз съм баща на двама сина, нали, разбирам ги родителите как и моите деца са малки, но трябва да може да казваме не. Санкциите какви ще са? Санкциите ще бъдат предимно до 100 лева, тъй като това са санкции, които не могат да бъдат обжалвани. В зависимост от нарушението, санкцията ще бъде или 10 или 50 и ще се налага направо на място. Кой ще следи? Общинската охрана и актосъставителите, които са към общинската охрана. Те имат право да упражняват контрол по тази наредба, която е нашата. Ограничението на скоростта имате ли представа вече как ще се следи? Вече за ограничението на скоростта това е малко по-трудно да се следи. Там ще трябва да съдействие от органите на сектор КАТ Пътна полиция, защото ние нямаме необходимите средства за измерване на скоростта, които да са и сертифицирани. Така че не мисля, че там ще може да упражним ефективен контрол, но по-скоро може да упражним ефективен контрол къде могат да се движат тези превозни средства, защото за деца от 14 до 16 годишна възраст те могат да се движат само по изградената инфраструктура, която имаме като велоалеи и други. Благодаря ви. За скоростта ще е важен самоконтролът, така че внимавайте, когато в крайна сметка управлявате тротинетките си, не го правете бързо, за да сте в безопасност и вие и околните. Благодарим ти, Тони, за тази информация.